Този месец човек много зле запаси там. Тук бе началник, значи го аз кръзах. И времето е едно такова студено. Цяла нощ ще седим тук, наши от дома чакат. Няма жива душа. Тези, я ги виж тези. Какво става? Ево, що с как падна? Нека се хвати. Да, бе, я го виж що с отзад. Моля той да навари. Ули и в колата скача. Много е пил този човек. В колата, в колата. Сега ще видите. Леко ще се опусни, Жле. Къде е там? Къде е дясно? Добър вечер, инспектор Петров. Документи за проверка, моля. Добър вечер. Сега ще ми дам полицай. Там и книжката, он и всичко. Ето ми лична карта. Дай талончето да го видим. Ето шофьорска книжка. Ето ви талонче. Пил ли си, младеж? Не, господин полицай. Сигурен си? 100% господин полицай. Да те проверим. Я надолу тук. Какво става това? Как му? Дай бак. Какво става тук? Що поканото е? Господин полицай, има някакъв проблем. Ти го там. Що покано е? Господин полицай, тая вечер аз съм дежурният по отвличане на внимание.